Здравейте, хора! Днес ще снимаме на Hero Zero на най-силния ми профил с Magic Joe. Чайте да ви покажа профила му. Кажи здрасти на хората, бе. Здравейте! Чакайте да напиша едно нещо в чата. Показах ти профила. И така ще да не слушаме отдолу, баба. Така че малко ми надуе главата. Като забиеш, като победиш. Да, бе. Айде, когато ще се избухне къщата. Колко е силен, нали? Малко телефона ми вибрира, ама. Хора, ако сте тук, ще разберете какъв е звук. Бъди да плаха, че сигурно в Германия. Офига, пак ще го чуеш. Що? По принцип е така, като снимам клипове. Хора, нямаше клип, понеже се развивах на Hero Zero. Този профил тук и един друг. Ма той на линия ли е? Ляга, като завърши още двете или малки ще получи награда. Браво. Една пълничка. Не знам какво да правя в този клип. И каза? Какво да прави? Ами не знам. Дигаш лева ли? Ще разгледам най-силните хора. Например. Текст. Само мога да ви кажа, хора, че този 441 ниво е най-силния в сервера. Ма в този. Иначе има 500. US1. Кажи. Има една яка награда, която Тази е най-голямото ниво, с много е нуб. Бустър на плесте. И това е на ексклюзив профила другия. Кой ти каза? Брата на Тостивяк. Понеже го познавам, той е българин. Никой още не завърши последната награда. Кажи. 700 лева да дигна. Когато това ще е никога. Може да е някога. 100 години, да.
Филип пука си има. Ще има след Ама той е голям науп. Кой? Второ. 178 лева. И той няма булсари. Да го гледат когато това нупс. Нали? И с такива си Андрей при това. Нали? Ти като това не лъжи нещо само вчера. Нали? Нико са е 199 още. Това е в нашия дом фига. Нали? То се вижда. Ето момент. Тук някакви са обаче, които атакувам. Например този, 93-то ниво е толкова нуп. Ски. Вижте го. С жълт. Понеже са жълта, ма. На неговото ниво бих я направил само на 1000. Мога не знам, защо той се направи с жълт. The Last of Us, maybe. И Наско беше, Звера беше в него от този отбор. Аз бях съветник от другия профил. Да, и вече. Няма сега да ви го показвам, по-нататък ще ви го покажа. Когато Наско... Тогава Звера дигне лево, дигне. Когато дигна 150 и 60 и някъде. Спира специал. Вече ми видяхте другия профил, 69 левел, Western Ето 023. 70. What is sparkling over? Панда Грид. Вижте този, а той е с купени дрехи. И забелязвайте колко е силен. 59 Ще левел. ни бие, нали? Ето го. Който ще ни бие от един удар. Кой стреля така, бе? Той е за някакво лазерно пищаче. Така, пиу. Така се завършва още една тренировка и... Ама на мен ми трябваше. Ето и другите двамца. Този профил Джо е на Magic Joe, а този професор е на братовчеда на този Фигок. Който Фигок е по-силен от него, нали? И от мен. И от той. Тост пък. 99-я. Нупс. Ми какво да се прави? Те малко да го заглуши. Да. Ще получи награда като не още на теб. Халф. Корити. Корити. Порити. Аз си викам порити. Аз викам корити. Кора. Да, Dark Hero. Магнифицент Феликс. Да. Чай хора да видим кой е. Те го поставя в този. Нуп! Хайдуп! С брадниците. Black Fox е на 8 място. Ма надминаха ли Борнагацито, е? А? Надминаха ли Борнагейсито? Да, на сета Борн. Аре, пиши хай на YouTube. Викам на Фигок. Той не е прочел. Понеже когато снимам клипове, той не пише нищо. Ето крейзи. Защото ще напише нещо и аз ще почна да пиша като... Вижте ми отбора, аз съм лидера, аз съм го създал. Ако искате да участвате в някой клип, пишете в коментарите. Когато искате, можете да снимате с мен по скайп. И естествено да влезете в отбора. Ще ни станем на първо място. Някой. Може би. Виждате само колко пари съм внесъл. Чакай да внеса още 6000 да ми се закръглят поне малко. И ето от този 60 ниво, който Крейзи Ман, който е скупен нещо. Крейзи мен не е с купени, бе. Скупен. Панда Грид е скупен. Аз той е скупен съм. Не, спечелил ги. Хора, това ще бъде за този клип. Не забравяйте да се абонирате, лайк на клипа, ако ви е харесал. И това беше от мен. Ще се видим в втория епизод на US 1. И чао! И се абонирайте за Magic Joe.